Ние с Митака заедно ще се спуснем сигурно. Тате, мъжете се влачи! Няма нищо. И тебе? Охо, те къде ще ходят тия хора, бе? Не знам, обаче аз си намерих нещо. Какво си намери? Какво е това? Това май е щупено. Не е щупено, май е такова козирка. Козирка ли? Интересно ми е мама и тачи къде отиде. Баща ти е надолу. Нека ти. Там с чувала. Да, но тя ми е интересно колко ли ще се засили. Ще се засили? Аз си погъсвам. Ти как погъс? Лесно, аз миналата година най-такъв бейр се спускам погъс. По дупе. Без чувал, без нищо. По гъщеризон сам. Оле, ще съдериш гъщеризон, бе. Аз съм го съдрал вече, ама той е. Ти имаш няколко ли? Не, той беше на мама. Ай пък сега това да го запазим за хижа Плевен. Това си ми беше специално за ските. Смей се, тате! Давай! Хайде бе, момчета! Какво направихте вие? Бъде! Иване, далече от нас, далече от нас! Ох, газа! Огли! Огли! Хубаво е. Тебе те виждам за пръв път да се продава. Ей, що? Сама. Иначе друг път се е с мен, но не малко близо. За кой? За кой да се продава? Опа, какво? Има две. Какво стана, момчета? Оле, вие такива бегачки скоростни. И последния. Абе, не, тия брашки са го намерили. Давайте сега. Ли още какво? Сега? Аз отивам сега. Само прибери телефона. Сигурно е като легенче. За прав